Здравей, България! Бойко Рановски вече е в студиото, директор на Изпълнителна агенция Автомобилна администрация. Здравейте, господин Рановски. Ще говорим за промените в изпитите за шофьорите, промени в теоретичната, промени в практическата част. Затова обаче след малко най-напред към този тежък пътен инцидент, който ни дава повод и за днешния разговор. Инцидент с един загинал, с петима ранени, двама от тях са в тежко състояние. Става дума за катастрофата на пътя Приморско-Китен, която се случи вчера преди обед. 18-годишен младеж с по-малко от 4 месеца стаж зад волана се удари челно в джип, който пътувал към морето. На място е загинал младежа, негов спътник е в тежко състояние. Жена пътувала в отсрещната кола също е в тежко състояние. Цеца Алексова ще включим сега с информация още и за този тежък инцидент и въобще за трафика по морето. Добро утро, Цеци. Добро утро, Мира. Да започнем с актуалното състояние на пострадалите. Двамата от общо петимата, които са в университетската многопрофилна болница в Бургас, все още са в реанимация. Това са 40-годишна жена и 18-годишен мъж, който е бил спътник на загинали 18-годишен водач. И двамата са все още с опасност за живота в тежко състояние. Но повече за самия инцидент и за причините от старши инспектор Константин Вангелов от Пътна полиция Бургас. Здравейте! Каква е причината за този наистина изключително тежък инцидент вчера? Причината е една съвкупност от фактори, които са се натрупали и се е стигнало до трагичен инцидент. На първо място, според мен, е малкият опит като водач на превозно средство на загиналия, за съжаление, загиналия виновен участник. Съвкупността от влошени атмосферни условия, мократа пътна настилка и не на последно място несъобразената скорост с конкретните пътни условия. Той е предприел маневра изпреварване на колона от автомобили. Не е овладял превозното средство. Може би е подценил и възможностите на автомобила и се е стигнал до трагичен инцидент. Все по-засилен е трафика по Южното Черноморие. Ставаме свидетели, особено уикендите, на огромни колони от автомобили, веднъж към морето, веднъж от морето. Все по-често стават и случаите, на които пътните полицаи се озовават. Кои са най-честите причини за пътно-транспортните происшествия? Главната причина е на първо място несъобразителността на водачите с различни от обстоятелства, които са пред тях. Несъобразената скорост. Всеки бърза да пристигне за където е тръгнал. И не на последно място също има и установени случаи на употреба на алкохол и наркотични вещества от водачите. Все повече хора зад вулана, допускащи пътно-транспортни произшествия, се оказва, че са водачи с изключително малък опит зад вулана. Точно така е тази тенденция. И в тази връзка областна дирекция на МВР Бургас неотдавна е предприела една мащабна информационна кампания, насочена именно към тази категория хора. Провеждат се беседи в училищата от среден курс. Също така и има присъствие на служители от пътна полиция в провеждането на курсовете за първа до лекарска помощ на кандидат-водачите. Именно целта на областната дирекция е да се възпитат едни качества в кандидатите за водачи и учениците в юношеска възраст. Но това са бургаските кандидати. Така или иначе в момента към морето пътуват много хора, които вероятно шофират веднъж или два пъти в годината автомобила си, само за да дойдат тук до морето. Тоест нямат опит на дълги разстояния в условия на трафик. Какви са вашите съвети, за да не се стига до такива тежки инциденти като вчерашния? Съветът ми е
няма да е по-различен от предписаното в закона. Ако всички спазват правилата на закона за движение по пътищата, инцидентите могат да бъдат сведени до минимум или ако има такива, те ще бъдат с незначителни последици. Благодаря ви, както чухте съветите на Пътна полиция Бургас, и моят личен съвет е особено в почивните дни, в петък, посока към морето и Южното Черноморие, най-вече тук е на засиления трафик, и в неделя обратно. Нека да бъдем толерантни на пътя, не е необходимо да изпреварваме с мръсна газ 10 или 15 автомобила, само за да стигнем 2 минути по-рано от всички останали. Ето пример за един такъв необмислен акт на водач, и то с изключително малък опит зад волана, е вчерашния инцидент на пътя Китен Бургас, при който, както вече казахме, загина 18-годишен младеж, петима са ранени, двама в реанимация с опасност за живота, и едно 14-годишно дете също е с травми, но там няма опасност за живота, детето е в стабилно състояние. Цеци, благодаря ти. Бойко Рановски е в нашото студио, който само преди минути каза същото, което и ти каза преди малко, че един от големите ни проблеми на пътя е това, че всички много бързат.